Защо лекарите лекуват симптома, а не причината? Защо винаги ти изписват хапче за болката, но никога не ти каза защо болката я има? Истината е проста. Лекарите просто лекуват симптома, а не причината. И винаги ти дават хапче за самият симптом. Обриви, високо кръв, диабет, главоболие. Но никога не ти казват каква е причината за появата на тези симптоми. И докато ти пиеш хапчета за самите симптоми, причината си стои и расте. И най-страшното е, че самата причина може да се превърне в инфаркт, в инсулт, смърт, диабет, автоимунно заболяване, рак. Според тебе лекуват ли ни наистина или просто замазват симптомите? Но знаеш, има натурално решение, което реално се бори не с симптома, а с причината. Стига точно там до причината. И ако ти искаш да разбереш как не да прикриваш симптомите, а да бориш директно причината, напиши ми в коментари решение и аз ще се свържа с теб да ти разкажа за него. Сподели видеото, запази го в любими и ме последвай.